дойде време, а? Хайде просто да го почвам това и да си лягам. Хайде бе, мазни копелета, липсвах ли ви? Време е да нахитим едно хубаво и да отидат на 12 годишните пикли, а именно Дара. Но няма да е само тя, както се вижда само на тъмнейла. Има още много неща, за които ще говоря, така че май това видео ще е 1 час. Тъй че дойде и времето на Дара да попадне в мой клип. Защо не намерих някакъв клип, дето някакво дете защитава Дара, бе брат? Ще стане много по-яко. Добре бе брат, не ги разбирам тия хора. Значи, Дара спечели Евровизия. България вече не е в войната. Ние вече сме известни. Всеки вече знае България. Добре бе брат. В смисъл, И като тя издигна тая насрана държава, брат. И дадоха ли ни Нобелова награда? Говорят ли за нас? Защото аз не виждам разлика. Всичко си е същото. И добре, добре, признавам и го. Горе-долу е добре песента. Направи нещо голямо. Не че аз бих направил нещо по-добро за тази държава. Признавам се. Ама, стига сте опъвали на Дара тази толкова с голяма свирка, брат. Не е направила кой знае какво, не е направила кой знае какво голямо геройство. Добре, а тогава защо не говорите за Васил Левски? Той нали спаси уж България от турско робство и поне за него трябва да се говори нещо. Ама не, да говорим за някаква там, дето се появи наскоро, дето спечели някаква Евровизия, брат, и ни измъкнала държавата. А никой не говори за този, който ни избави от турското робство, брат. Но въпреки, че той не направи нищо, защото руснаците ни избавиха, ама айде. От мене да мине. Аз не го харесвам кой знае колко много Васил Левски, ама пак по е направил нещо човека, брат. Ама ето и още нещо. Пък защо никой не говори за Бог? Той умря на кръста за нашите грехове. И се правите, че уж няма Бог. Да, брат, ние сме се появили така. Появили сме се, зародили сме се някак, брат. Значи, телефона го гледаш и си мислиш, няма как телефона да се е появил сам. Някой го е направил. А добре, брат, ти как си се появил? И не от майка ти и баща ти, кой ги е направил, брат? А техните родители, кой? Значи, нас хората ни е създал Господ, приемете го. Има Бог на тая земя. Всичко е било мислено. Няма как то да се е появил само. Приемете го вече. Защо пък никой не говори за Бог или за Васил Левски? Като те са направили 100 пъти по-важно нещо. А опъваме свирка на някаква там певичка, обута в рокличка там, дето е пяла някаква тъпа песен. Бангаранга, мангаранга. Кой е това, бе, брат? Бангаранга, с едно някакви пещерняци, брат. Бангаранга, буга-уга. Стига вече, брат. Ама и нещо много смешно. Нали, уж много се гордехме с Дара и спряхте да говорите за нея. Нали бяхте много горди, бе, ко стана? Вече името не чувам никъде. И не си противореча, че първо не искам да слушам за нея и след това спирам да слушам. На мен яда ми е, че уж нали сме горди. Ама после, забравихме като с Ханта вируса, брат. Ако иска Дара да се обедини с Ханта вируса, ще си създадат едно дете. Мисля, че стига толкова с аз. Да спра да говоря за нея, че не знам. Не знам как намерих някаква 100 пъти по-досадна от вас и бия, ама има и хора, които надграждават, брат. Да сменим темата, а именно Black Gogo си има сериал. И то AI сериал, брат. Мислих си, че няма да има кринджави сериали тази година, бе, деба майка му. Браво, брат. Първо говоря за Господ. Нищо не сте чули. Умръзваме от кринджави сериали. Хайде, просто да му реагирам сега набързо и да видим една там кошека. Добре, да мазни копелета.
горе-долу не е зле. Да минем към по-съществената част, защото интро не ми се гледа. Мисля, че е тука. Филмар. Пълен филмар, брат. Иначе като зае сериал не е зле, признавам. Брат, това ми напомня на драконите издачите от Бърг, брат. Буквално тия два дракона ми напомниха на Беззъб и дракона на оная там. Знаеш ли, че ако отвориш това приложение, няма да го затвориш? What the fuck shit. Да, както виждате, моите приятели рекламите много ми помагат. Не можеш да ме хванеш! Хайде по-бързо! Само ме гледай. Добре, значи говоренето не е едно към едно. Значи тъкмо да проговоря единия и думите излизат след като се отвори устата. Абе, то добре изглежда, ама май работата не е била кой знае колко добра. Ей, това не се го рои. Никога не ми умра за това. Да, и на мен. Понякога си мисля, че това място никога няма да се промени. Всичко се променя. Не и Еларис, не и докато сме заедно. Да, докато сме заедно. Влизайте вътре. Цялото кралство ни гледа. Ако продължавате така, скоро драконите ще поискат почивка от вас. Или новия стачи. Ваше Величество, аз победих честно. Не беше състезание. Беше. Не беше. Силата не прави владетел. Сърцето го прави. Добре, значи сценария, докато разбрах, той го е писал. Ама имам сега едно оплакване. А именно, добре брат, защо не измисли нещо по-реално? Примерно, да, нямаш пари да отидеш на истински замък, ама айде малко ги използвай тия умения с зеления екран, брат. Дори да не кой знае колко добре ми пак ще е по-истинско, брат. Значи първо тъмнелите, сега оставяме Яйо да ни прави сериалите, брат. Да, знам, няма как той да направи дракони или някакви други неща, ама поне да се опита да вложи някакво старание, бе, мамка му дейба. Да, той е писал сценария. Така нататък. Ама повече той Яя го е направил, така че няма как да ме убедите, брат. И после, роботите ще ни завладеят, те ще ни заменят. Еми, вече май както гледам, вече са ни заменили, брат. Черен Гошо, от сега ти казвам, на антиопата сериалите са като холивудска продукция пред твоите, брат. Тия двамата ги женят ли, бе, кво? За теб, принце. Благодаря ти. Може да си обичан от народа, но само един от нас ще носи короната. Какво ти става? Ей, сега идвам. Ако продължаваш да ме гледаш така, ще реша, че никога не си виждал момиче. Виждал съм. Но не и такава. Виждал съм, но само в сънищата си. Ти за първи път си истинската, която виждам. О, майко! На всички ли казваш така? Не. Само когато е вярно. Значи винаги. Различен си от това, което казват за принцовете. А какво говорят? Че носят корони в сърцата си преди още да са ги заслужили. Аз не искам корона. Искам само този... Брат, ето, постоянно фона се сменя! Тя да остане такъв. Тогава се моли да не е прекалено късно. Какво искаш да кажеш? Нищо. За сега. Коя е тази физиономия, бе, брат? Аз едно ще ме убие в сънищата ми, заклявам се.
Най-после дойде. Кой си ти? Истината, Аз съм майка ти. която са скрили от теб. Това място е забранено. Забранено само за онези, които са родени да коленичат. Аз не коленича пред никого. Знам, кажи ми, принце, колко пъти те гледаха, а виждаха него. Колко пъти баща ти говореше за бъдещето и не мислеше за теб. Замълчи. Не си роден втори, бил си поставен втори. Аз съм по-силният. Не само по-силният, истинският. Ако това е вярно, защо не съм аз на трона? Holy shit. Сега ще ти отговоря, защо не си на трона. Защото си набутал 160 реклами в шибаното видео, брат. Значи първо фоновете се сменят, нищо не е реално, сценария само ти си го писал, оставил си да ти направи всичко, е това къв сериал, брат. Значи, моля ви се, ако ще гледате нещо, гледайте клипове на Кралски, гледайте някакви по-качествени работи, защото това тук нищо, че на 150 000 реклами набутани. Качеството не е добро, фоновете се сменят през 5 минути, оная там изглеждаше, че все едно ще ме убие, какво е това, брат? Черен Гошо, сериал ти за нищо не става. О! И да кажа нещо, за тези деца, които не вярват, че това е AI и са се очудили, че съм казал, не е вярно, няма как това да е AI, да, геймър, ти бъркаш. Брат, сега ще добавя в монтажа, как той сам си казва, че това е AI и той само е написал сценария, а останалото е AI, брат. Защо не съм аз на трона? Ау, без искам по това. Сега ще излезе това, дето той го казва. Може ли да дадеш пример с някой герой, раздробен от уши до нос до палци на краката и да обясниш защо се прави така? Така, разбира се, че ще обясна. Не е чак толкова добър да създава винаги еднакви пръсти, еднакви уши, еднакви цялото тяло на човека. Така че в толкова дълго нещо, 10-минутен сериал, и не е статично AI видео, в което примерно е така само напред да говоря, а в сериала героите се движат, обръщат. Добре бе, човек, щом AI не е чак толкова добър, защо не си направи сериала по нормалния начин? Винаги просто ще твърдя, че на антиопата сериалите са по-добри от твоите брат, защото той поне не си ги прави с AI. Изобщо, ако е правил сериал наскоро това човек. И така, все едно ще видя дали имам още теми за говорене, ако нямам, просто ще приключа видеото. И има последни две неща, а именно, че там някаква фирма е излъгала там. Продавали са масло, което дори не е било от млякото на крава, от нещо друго, даже ето видеото. Проверете ходилника си веднага, защото истината за немското масло ще ви втрещи. Антимонополната комисия току-що размаза две фирми измамници с рекордни глоби от над 300 000 евро. Тези безсрамници са ни продавали продукт, представян за елитното Deutsche Markenbutter, с който няма почти никакъв грам мляко. Лабораторните изследвания са шокиращи. Вътре са открити над 95% немлечни мазнини, палмово масло, соя и свинска мас. Да, правилно чухте. Плащате за масло, а ядете мас от прасе. Направо нямам думи. О, боже. А пък второто нещо е много е смешно. Направо искам да го видите. Гледай то какво е написал. Само загубеняците гледат аниме. Как смее да говори то така, бе? Как смее да говори така, бе? Как смееш да говориш така за анимето, бе? Анимето е само за истински ценители. Това е култура. Алфа мъже. Виж ли? 5-5-5. Съвсем близо до 6-7. Давай, удари 6-7. Удари 6-7. Що не удари? То му е страх да падне. Падай, бе.
О, искам да удариш 6-7. Тук ли се ударя? Не, там си щупиш ръката, тук се ударя. 6-7 ли трябва? 6-7 искам да удариш. О, май гад! Той мина 6-7 даже! 7-4. 6-7. Абе, както видяхте, моя приятел Мархито и бавно развиващия се ядосват на рандъм коментар, че там анимето било за загубеняци. И до някъде, както виждам, май е за такива като тях. Добре, бе, брат, и аз харесвам аниме. Даже аз имам профил на Сукуна, брат, смисъл. Той ми е аватарче, което ползвам за клиповете ми, брат. Ама, когато съм я хейтили или когато съм викали Токуна, брат, аз не съм намирал такава машина и да я удрям и да съм заплашвал от срещния човек, че ще го удара по същия начин, ако не се извини за това, да те казал, брат. И 100% сега на това деца удря, сигурно ще им сложа там някакви смешни снимки докато удрят. 100% съм го направил. Едното нещо, с което ще завърша видеото си, е една добра новина от Слави за нас. А именно, канала на Слави има рожден ден. Неговият канал става на 10 години. Искам да му пожелая здраве, късмет и да прави по-добри класации, по-мащабни видеа и не знам, каквото иска човека. Аз уважавам Слави, той ми е любимия ютубър и за това, че ти пожелах честит рожден ден там на канала ти, успехите такива накива. Прати ми сега от твоите барчета и малко кажи напитка. Спонсорирай ме и мене, не дей само краски, защото ще дойде и ще те набия. Ще ти щупя те случая, Слави. Обичам те. Рожденникът черпи. Канала на Клаш, скъпи приятели, става на цели 10 години и по случая раздавам един iPhone 17 Pro. Само след малко ще ви кажа как може да го спечелите, но преди това имам още изненади. Първо, каналът The Clashers и всички мои социални мрежи вече са с изцяло нова визия. Нови банери, нови профилни и изцяло нов ребрандинг. Може да ги разгледате, защото си постарахме доста. Второ, създадохме чисто нов уебсайт с името clash.bg. Новия дом на всичко, което правя. Книги, игри, напитки, протеинови барчета, общо взето цялото съдържание и нещата, които създавам с бърз и лесен достъп. Ей, тук между другото може да забележиш на една питанка за нещо голямо, което предстои. Благодаря много на момчетата от Blubble, които наистина много се постараха за сайта и стана брутален. Ако имате време, разгледайте го, пък ако ви трябва нещо подобно, пишете им. А сега, както обещах, ето как може да участвате за iPhone-а. Скопнете до Instagram, харесайте същия пост и вижте какъв коментар трябва да оставите. Късмет на всички, теглим победителя на 6 юли в 12 часа на обяд в Instagram. А сега елате малко с мен и се абонирайте за чисто новия ребрандиран The Clashers, защото искам заедно да посрещнем 2 милиона абонати. Бе, честито, Клашъре, дано да ти е добре. Надявам се и на вас да ви било добре с този клип. Ударете лайка, пишете коментари и гледайте това видео, защо съм го планирал отдавна. И ако не гледате и не лайкнете и не пишете коментар, ще пратя Кристофър Лайт и Криската да ви удрят така, както удриха тази машина. Обичам. Уж на 24, брат сметни шот по акъл си като на 4. Бягам километри, ти не минаваш метри. Виж се в огледалото и вземи някакви мерки. Отварям ти портите на ада, докато е време, бягай при мама. Време е да сложа край на тая сага, защото виждам канала как ти се разпада. Чудо ще е като измислиш твоя идея, като малките разберат, що за помия, що за човек започва върху лака. Копака. Май вече съм ти в кошмарите. Майка ти пишела сценариите. Даваш си къса за коментарите. Опита да ме викнеш, но отнесе ДДТ. Вече си бавен, ти си бавно развиващ. След този трак канал ти е силно загиващ. Опита да ме заплашиш, ама не на мене тия. После даже знам, че ще ме караш да ги трия. Сериозно ли пробва да нападнеш Коби? Дори заплахите си сложи в скоби. Страйкваш канали и правиш глоби. Явно това е твоето хоби. Уж на 24, брат сметни шот по акъл си като на 4. Бягам километри, ти не минаваш метри. Виж се в огледалото и вземи някакви мерки. Уж на 24, брат сметни шот по акъл си като на 4. Бягам километри, ти не минаваш метри. Виж се в огледалото и вземи някакви мерки. Това ти влиза кът над гробен камък.
Какво да правиш, брат, че си много жалък? На години си голяма къла малък. Всички знаят, че искаш моя залък. Копираш тук, копираш там. Всеки 6 годишен е от тебе обладан. Аудиторията ти вече от мен е завладян. Аз умирам от кеф, ти умираш от срам.